Са, ала с... Коалиционен партньор Глас народа. Разни са да видя. Добър ден, колеги. Добре дошли на поредната пресконференция преди официалния старт на кампанията за парламентарни избори. Наши гости са представителите на Реформаторския блок и чест за БТА, който е бившият министър на здравеопазването Москов, тук е заместник на пак бивш, който всички познават по не по-възрастните, господин Шахов. Давам думата на господин Москов. Да кажа няколко думи, след това да представи листата на реформаторите за 5 законодателните референдуми. Благодаря. Аз първо да кажа, че може би наистина формално добър ден. Формално кампанията, разбира се, не е стартирала по решението на ЦИК. От друга страна, кампанията е стартирала, може би близо вече месец. Ако забелязвате, това, което правят БСП и ДПС през служебното правителство, което са назначили, е да блъскат по доскорошното управление с основен фокус върху реформаторския блок. Не го казвам, защото това ни притеснява по някакъв начин или защото има от какво да се срамуваме. Казвам го, за да е ясно, че една от основните цели на този формат БСП-ДПС, който през годините доведе от наша гледна точка до тежки последици за България, основно се е концентрирал върху реформаторския блок. Още веднъж да кажа, реформаторския блок ще бъде част от следващия парламент, ще търси възможността за формиране на дясноцентристко мнозинство, в което да участва и ще търси активно участие в управлението. Това са целите, която една голяма политическа сила си е поставила. Нека да кажем още веднъж. Реформаторския блок вече се явява на избори в разширен формат, в коалиция Реформаторски блок Глас народа. Което е едно наистина свежо, модерно, енергично попълнение. Вярвам, че сте се наслушали достатъчно на последните месеци при незапочнала предизборна кампания на различни обещания. Колко ще да бъде пенсията, колко ще да бъде заплатата, колко ще да бъдат доходите, как изведнъж това ще скочи. 300, 700, 1200, мисля, че беше най-високото обещание за пенсия, което аз проследих. Ние при формирането и на програмата си и на целите си в бъдещия парламент няма да участваме в този петъчен пазар. Първо за нас е важно да не се държим като че ли сега се запознаваме. И ние, и ГЕРБ, и БСП, и останалите политически партии не сме за първи път търсещи доверието на гражданите. И това, върху което може и ще стъпи реформаторския блок, е достиженията на коалиционното управление, в което участваше и в изпълнителната власт, и в парламентарното мнозинство. Те първа да ни хрумват грандиозни идеи за това как доходите може ли да бъдат двойни, означава, че всъщност до вчера не сме направили нещо, което е било възможно. В лъжи ние няма да участваме. Искаме през програмата на реформаторския блок, през личностите, които реформаторския блок издига, доказали себе си на местно и на централно ниво, да предложим виждането ни, надеждата ни за това как трябва да изглежда модерната държава на 21 век. Основната роля на държавата в нея, в секторите, които формират публичната ни среда. Здравеопазване, образование, сигурност, законност и инфраструктура. Това е неотменната роля на държавата. Няма кой да замени активния ангажимент на държавата, както институционално, така и финансово. Втория параметър е откъде държавата трябва да се изтегли и да остане само и единствено като драконовски контролни механизми за равни права и равни правила. Това е сферата на бизнес. Тоест, подредбата на държавата, така както я виждаме ние от реформаторския блок, трябва да е коренно обратната на сегашната. И ние, надявам се, видимо, сме правили тези усилия в последните 2 години в рамките на коалиционния формат. Държавата седи в икономиката, пречейки, създавайки ненужни регулации на бизнеса и се е изтеглила от същностните места, където една модерна държава трябва да присъства, за да осигури, да гарантира качеството на средата ни на живота. Защото
при наличие най-ниски данъци, при образовани хора и всичко останало, причината хората да бягат е, че качеството на средата на живота е лошо, че инфраструктурата ни е лоша, че здравната инфраструктура не е достатъчно добра, че образователната инфраструктура не е достатъчно добра, че сигурността ни не е гарантирана. Не може да бъде гарантирана при положение, че заплатата на полицая, средния полицай не надминава 5-600 лева, този, който е на улицата. Не може да очакваме от този човек денонощно усилие и гаранция на нашата сигурност. Затова и в програмата на блока има ясна глава за 4 годишна програма за модернизация на силите, осигуряващи вътрешния ни ред. Модернизация разписана година по година, сегмент по сегмент на стойност 500 милиона. С обвързване на заплатата на работещите полицаи със средната работна заплата, с нивото на средната работна заплата. Нещо, което до сега не беше факт. Разказа за това, че образованието, здравеопазването и сигурността консумирали много средства, е фалшивия разказ на заблудите на либералния ни преход на 90-те години. Мястото и ролята на държавата е там. В здравната инфраструктура, в образователната инфраструктура, в пътната инфраструктура. Това е сбития разказ за това как трябва да изглежда подредената държава, как правата трябва да върват с задължения и отговорности. И аз се надявам, че в хода на кампанията и нашите кандидати за народни представители в листа ще имат възможността да ви запознават с отделни части от програмата, с спецификата върху тази програма. Нека да припомня, че реформаторския блок беше политическата сила, по чието искане, по чието основно настояване всъщност се формира програмата, държавната програма за развитие на Северозапада. Тоест, едни говорят, ние можем да кажем какво сме направили за 2 години. Няма да отнемам повече от времето, да кажа, че ние считаме, че Видинската ни листа, участниците в Видинската ни листа са едно от наистина много, много добрите попадения на реформаторския блок. Като взаимоотношение между партньорите в блока и като конкретни личности, които участват и заедно с палитрата на експертизата си, на опита си, всъщност могат да предложат на виденчани една добра и смислена алтернатива. На местните избори практически тази коалиция, сега вече обогатена и с Глас народен, постигна едни резултати, които десницата във Видин не беше постигала скоро. 15%, нали така? Моите колеги, Момчил и Павел и другите, те сега ще кажат какви са и целите на реформаторския блок на територията на Видин и каква е нашата заявка. Момчил Станков, водача на нашата листа във Видин. Благодаря ви, доктор Москов. Добър ден на всички. На мен се пада честта, която с удоволствие да представя нашата листа на реформаторски блок и колегите от Глас народен, което ги благодаря, че се присъединиха към нас. Ще започна с това, че нашата листа е изпълнена с млади хора с опит, изцяло е балансирана. Всеки един от кандидатите е професионалист в своята област. Ще започна с Наталия Милкова, психолог, общински съветник от реформаторски блок. Димитър Тонев, магистър по икономика, с опит в управлението, заместник кмет на община Белоградчик, заместник председател на Общинския съвет в град Белоградчик, началник на бюрото по труда. Емил Борисов, машинен инженер с опит в земеделието. Доктор Пламена Вълчева, тя не се нуждае от представяне, защото става. Лекар с опит в управлението на медицинските лечебни заведения и дългогодишен общински съветник, също от реформаторски блок. Иван Хартарски, бизнесмен, общински съветник в община Виново. Ивайло Цеков, нашето ново приятелско попадение, икономист, работи и се развива в сферата на информационните технологии. Господин Павел Пълнов, финансист, общински съветник, заместник председател на Общински съвет Видин. И моя милост. Аз съм Момчил Станков, юрист съм по образование, магистър съм по право, магистър съм и по международни отношения. Дългогодишен адвокат бях в област Видин, областен управител на област Видин. На мен и на колегите ще ни е много лесно да говорим в предизборната кампания. За разлика от колегите от другите политически сили, най-вече от БСП,
Ние няма да казваме какво ще направим. Ние можем да кажем какво сме направили само за 2 години. Знаете в какво състояние беше областната администрация, с недостиг на заплати. Знаете сега в какво състояние е областната администрация. Повишаване на заплати с 15%, ДМС-тата. Знаете за легендата, която 25 години се говореше как на Видин трябва университет и всяка една от политическите сили, без значение от изборите, местни, парламентарни, президентски, започваше да говорят как на Видин трябва висше учебно заведение. Вече го имаме. Официално, законно, филиал на Русинския университет Ангел Кънчев. Това е благодарение на общите усилия на местната изпълнителната власт, благодарение на неразделянето на партии. Партиите за мен във Видин има една партия, тя е партията на Видин. Говорихме за колко много инвестиции ще потекат във Видин. Пак 25 години. Вече наистина имаме такава инвестиция, която може да звучи като самохвалство, но тя е изцяло наша заслуга на френската фирма, която започва от началото на май. Производство на пластмасови компоненти за леки автомобили и колелет с 450 работни места, което за да успех. Знаете и за инвестицията от 600 работни места за шивашкия цех, който се намира в Техномаркет. На нас ни е лесно. Ние можем само да надграждаме. Знаете за инвазивната кардиология, която се случи благодарение на министър Москов. Отново казвам, на нас ни е много лесно. Ние няма да говорим какво ще направим, ние можем да говорим какво сме направили и какво ще надграждаме. Аз ви благодаря, че се озовахте на днешната пресконференция. Очакваме вашите въпроси. 2 думи само. Ако сте видяли в това, което и аз, и Момчил, и другите колеги могат да кажат, ако сте видяли това, което сухо в моето изказване значеше връщане на държавните институции, на държавността там, където отсъствала години наред, значи наистина сме успели да покажем, че пътя е правилен. Защото и в болницата, и в формирането на начина, по който работи администрацията, и в привличането на инвестиции. В проекта за спешна помощ, който в рамките на средата на годината трябва да бъдат проведени търгове и да започне строителството, това означава 5 в Кула, в Белоградчик, в Брегово, в Димово и в Видин изцяло нови филиали на спешна помощ, нови линейки, ремонт на спешното приемно отделение на Видинската болница. Това означава държавата да има приоритет и да инвестира там, където никой друг, освен държавата, не би инвестирал. Ако през тези примери вие виждате изпълнение на тази заявка, на тази подредба, в която публичните сектори са място, където държавата участва, има ангажимент, санкционира неправилното изразходване на пари и създава качество на публичната ни среда, тогава наистина сме започнали да успяваме. Философията на блока е това, че общото усилие всъщност води до общ успех. Блока се събра на фона на 13-та година разпокъсаната десница, която беше разбита. Как беше? Като разбитите авари ли казваше някой? Участва в парламента, участва в управление. Участва в формиране на дясноцентристко мнозинство. Т.е. отново беше част от общност. И това дава своите резултати. Революция не може да има. Не може това, което години наред е съзнателно унищожавано или пък пренебрегвано от некадърност, да бъде възстановено за дни или за 1 година. Но пътят е този. През упорит труд, ден по ден. Аз, всеки един от моите колеги, може да каже в последните 2 години как е изглеждал този труд по възстановяване на държавните институции, по връщане на смисъла и ефективността на инвестициите на публични пари. Можем ден по ден да отговорим как и с какви резултати се случва това. Извинявайте, аз мъквам, освен ако нямате конкретни въпроси към мен. Аха. Вие за около година сте за втори път година. Четвърти. Извинявам се още веднъж. Значи още по-добре знаете как сте пътували, сега разбрахте, че сте имали някакви проблеми с това. Поемете ли ангажимент, както част от следващото управление на държавата, да попомнете на своите колеги, които са облечени години
значи с повече власт. Да им кажете, че вие се нуждаем наистина от този град. Няма да говоря виждате. Да, знаете ли, вчера на представянето на нашата листа в Търново, доктор Жарков беше там, господин Благов, който е водача на листа ни в Търново, каза: окей, вероятно в момента, в който нашите доскорошни коалиционни партньори от ГЕРБ заговориха за образование, ние трябва да започнем да говорим за инфраструктура. На шега наистина, но това наистина е така. И аз отново да припомня, че по инициатива на Реформаторския блок всъщност беше формирана цялата програма за развитие на Северозапада. Тя дори не трябва да бъде на Северозапада, тя трябва да бъде на целия север, защото безспорно там, където няма инвестиция в инфраструктура, съответно и има по-лош стандарт на живот, по-лошо икономическо качество. Да, ангажимента за развитие на севера, инфраструктурния ангажимент е един от основните компоненти в този раздел на програмата на Реформаторския блок. Има няколко основни неща, върху които ние ще градим възможността за бъдещо мнозинство, за бъдеща съвместна програма. И едното от това е наистина инфраструктурното развитие на севера. Тук има хора, които могат да кажат много повече по въпроса, но... Специално по въпроса беше за високо скорост, което знам, че е болна тема на всички видеони. На 21 декември Върховният административен съд се произнесе с окончателен съдебен акт, който одобрява ОВОС. И сега се надявам, че служебното правителство, само се надявам и се съмнявам, че започне отчуждаването на ОВОС. Ако не, ние ще го направим след няколко месеца. Апропо, пътя е много интересен. Не знам дали знае. Практически магистралата е изцяло затворена. Това е иновативно решение. Какво количество леки и тежки автомобили се движат по този път в момента с 10 км в час, аз не мога да кажа. Това е интересен подход. Как промяната в лицето на БСП и ДПС. Вижте, аз като казвам ДПС и БСП, имам предвид нещо конкретно. Това правителство е съставено от новоизбрания президент господин Радев. Спечелил изборите. Печелил изборите, защото е издигнат от Българската социалистическа партия и подкрепен от Движението за права и свободи. Нали? Така госпожа Корнелия Нинова обяви победа в негово присъствие. Действията на това правителство не могат да бъдат различни от действията на политическите сили, към които принадлежи президент. Назначенията, действията, ако щете, инфраструктурните решения, като това да затвориш цялата магистрала в момента и в двете посоки, за да правиш разследване, това е въпрос на философия на управлението. Каквито ще критики срещу съвместното коалиционно управление на ГЕРБ и Реформаторския блок да е имало, аз не помня някой да си е позволил по този начин да затвори магистрала. че вашия избрали има държавен министър, продължават всички здравни заведения, които са включени в държавата, когато се какво означава според вас това? Всички има чисти държавни заведения. Благодаря. Значи ДПС на всякакви видове избори, те винаги заявяват, че ще бъдат трети, ние ще бъдем 23-ти, но сега всички вие си спомняте, че ние под трето място никога не сме се представили на територията на област Видин, без значение от видовете избори. Съвсем реалистично е третото ни място, ние ще се борим, разбира се, за второ, но нашата цел е минимум трето място. И ще постигнем. Апропо номера на коалицията Реформаторски блок Глас народен е 21, което е хубав номер, мисля. Нещо още имаш да кажеш от първи въпрос? Заповядайте. Какво мога да кажа? Аз го казах онази вече в предаването на Борислав Борисов. Смятам, че във Видин ще излучим свой представител, народен представител този път. Смятам, че листата е подадена изключително качествена. Така че смятам, че сме готови за тези предстоящи избори, така че няма никакви притеснения и смятам, че наистина, както каза Момчил, ще бъде на минимум трет. ДПС никога не е било смерило. Нищо, че два пъти поред излъчват народни представители в нашия регион. Знаете, че мисля, че госпожа Петя Раева беше народен представител с 487 гласа, което е много сериозно.
Господин Масков, заповядайте. Да отговоря на вашия въпрос. Знаете ли, аз разговор с администраторите, които вършат черната работа в момента, черната работа на БСП и ДПС, аз нямам. И реформаторския блок нямам. Коалицията реформаторски блок Глас народен нямам. Ще свикнем с пълното име, просто още. И вие ще свикнете. И ще видите, че наистина има нова различна енергия в нас. Това, което ще кажа по принцип. Наистина не мога да разбера защо едно правителство, което има основната си цел да проведе парламентарните избори по почтен и прозрачен начин. То декларира на втората седмица от управлението си, че не може да изпълни едно от решенията на съда да осигури машинно гласуване. Оправданието е, че то не било технологично възможно. Ами, защо се хващаш да правиш нещо? Защо поемаш тази позиция, ако знаеш, че не можеш да изпълниш? Кажи почтено, аз не мога да изпълня това нещо и затова не мога да бъда служебен премиер или служебен министър на отбраната. Служебен министър на отбраната отговаря за провеждането на избори. Това, вероятно, след Северна Корея ние сме единствената такава държава. Не съм сигурен, че и там не е просто някой от семейството на вожда на партията, не е баш военния министър. Това е сигнал за начин на поведение. И ние не ги питаме, или вие не ги питате, защо за Бога не изпълнявате основното, за което сте избрани, а се занимавате с това да правите проекти за една, за две, за 3 години напред, след като имате хоризонт на действие от 3 месеца. От гледна точка на болниците. В момента, някъде го казах скоро пред ваши колеги, в момента това, което тече е показен погром на персонално и на ниво институции, на всеки един, който е повярвал в последните 2 години, че може да има промяна. Че търговията трябва да бъде изтеглена от лечебните заведения, че може да има адекватен начин на договаряне на лекарства, че може да има почтенност за взаимоотношенията и контрола на пациента да бъде един от параметрите, на базата на които Касата да плаща на лекари на лечебното заведение. Уволнява директори на дирекции в Касата, в Министерството, в РЗИ-та, започнаха да уволняват директори на болници. Забележете, хората, които повярваха, че можем да излезем от супата, в която на края на годината куче влачи диня няма и от нашите пари, по незнаем път, бюджета на Каса на държава здравеопазване трябва да се дофинансира без адекватен отговор има ли ефективност на вложение. Никой не може да задължи едно лечебно заведение, защото те се управляват по търговския закон, защото са търговски дружества, да проведе общо събрание в рамките на 10 дни. Има търговски закон. Ако някой счита, че може да нарушава закона, за да може промените персонални и кадрови, които иска да направи, да съвпаднат с неговия период на управление, но това противоречи на закона, мисля, че това се нарича незаконно. Иначе какво трябва да се случи с болниците? Болниците трябва да престанат да бъдат търговски дружества. Държавата трябва да стъпи в функциите си и да изплати задълженията на болниците с над 51% държавно участие. Това, което направихме до този момент, през промяна на начина на финансиране от Касата, през максимален контрол върху почтенността на управлението на всяка една болница, това, което направихме е, че текущия финансов баланс на болницата, т.е. на годишна база за 16-та година приходи спрямо разходи за медицински дейности, т.е. само за медицински дейности, е положителен. Изваждане на държавните болници от търговски статут, ангажимент на собственика за изплащане на старите задължения и ангажимент на собственика за поддържане на инфраструктурата. Няма никаква причина, ако всички сме убедени, че държавата трябва да се грижи за пътната инфраструктура, там където тя е държавна собственост, да не изискваме същото от държавата и в здравната инфраструктура. А да оставим това на търговски дружества, които да трупат задължения. И политическите сили да се замерят с тези задължения. Решението трябва да бъде радикално и веднъж завинаги. Вън търговията от болниците, прекратяване на търговския статут, ангажимент на държавата за изплащане на задълженията на собствените си болници и методика, която разделя
начина, по който се финансират лечебните заведения. Това, което отива в болниците през нашите здравноосигурителни вноски, трябва да бъде използвано единствено за нашето лечение и за възнаграждение на работещите там. Режийните разходи, разходите по поддръжка на инфраструктурата трябва да бъдат за сметка на собственика. Държава, община, частник. Няма никаква причина с нашите вноски от днес да не се плаща нашето лечение и адекватно да се заплаща труда на лекари и сестрата, които са ни лекували, а да се изплащат задължения на някой разбойник, който е бил директор на болницата преди 10 години, държавата не е упражнявала контрол върху него или е бил партийно куче касичка. Та на вашия конкретен въпрос, не виждам нищо общо между задълженията, които служебното правителство трябва да изпълнява, и опита за чистка в ръководството на държавните болници. Нека да кажа следното. Винаги, защото ние представляваме Реформаторския блок и Глас народен, винаги сме се опирали на това човека на съответната длъжност има ли качества, има ли резултат за дейността си. Пример е с ръководството на Видинската болница. Директора на Видинската болница беше назначение, което можем да кажем, че е назначение политически свързано с Българската социалистическа партия. Много е имало и към мен като министър, като принципал, искане за смяна, защото било червено ръководство. До момента, в който това ръководство може да изпълнява смислено функциите си, нас всички не ни интересува червено ли или е зелено. Има хора, които могат професионално да изпълняват задълженията си. Да правиш чистка в болниците, да сменяш директори. За Бога, защо функцията на директор на болница е толкова важна? Нали всички болници са в лошо състояние, нали са в задължение? Защо то в годините това беше превърнато в един от механизмите за финансиране на партийните каси? Казвам го отговорно и с познанието какво казвам. Начина, по който се закупуваха медикаменти, консумативи и лекарства в болница на съвсем различни цени. В една болница едно нещо струва 5 лева, в друга 10 лева. Защо и как не е ясно. Още нещо, което сме направили. Централизираната платформа за електронен търг за търговия на лекарства в болници. Министерството събира поръчката от всички лечебни заведения и казва за всичките 51, над 51% болници не искаме такова и такова количество. Явете се всички на електронен, прозрачен търг с явно обратно наддаване. В добрите държави, където това е приложено, средно 20% намаляват разходите за медикаменти при същото количество и вид медикаменти, които остават в болницата. Тези пари остават вътре в болницата, с това можеш да стимулираш работещите, можеш да инвестираш в апаратура. Това не са пари, които както до сега изтичат в някакви търговски схеми, реализирани един на един. Много говоря, да не говорим за здравеопазване. Аз знам, че Видин ще има своя народен представител от Реформаторския блок. Програмата за Северозападна България показва, че е било готово в 2015 година. Не това казва, че е проблемът е, да работи тя е била единствено само в волята на управляване, не в голямо финансиране. Между че вероятно ще бъде пак управлението, как ще убедите своите партньори, като тази програма да се пуши най-сетно да работи, защото тя може да стои на документи още 5 години. Всяко нещо, разбира се, може да се задвижи и може да не се задвижи. Аз казвам само следно. Реформаторския блок беше и е политическата формация, която изиска и реализира тази програма. Нека да кажа, че финансиране за тази програма има и ще продължава да има. Въпросът е в размера на това финансиране и в начина, по който са сложени приоритетите на едно бъдещо управление. Бъдещо управление, в което би участвал Реформаторския блок и Глас народен, е дясноцентристко управление с ясна представа за ангажиментите на държавата, което включва и отговор на вашия въпрос. Инфраструктурни ангажименти към регионите, където това е безкрайно нужно. Но ние имаме отделна глава в програмата на Реформаторския блок, която развива това нещо, но нашите колеги, вероятно, на специална пресконференция ще ви запознаят с тези акценти. Ако има други въпроси, заповядайте. Няма. Благодаря ви още веднъж. Ще се видим съвсем скоро отново.
Може би 5 приказки тук или някъде другаде и ще трябва да дигаме обратно, че аз 4 трябва да съм не знам къде. Искам да ти благодаря и знаеш, че всички да. Мисля, че това е по-добре начин. О, да. Всичко е. А какво ще правите сега с нашите приятели? Защо вършат това нещо? Това е тази лудост. Да, и не съществува разговор за разделение на системи. Ние продължаваме да говорим за